София, квартал Надежда. Апартамент от 35 квадрата, 1000 лева и OLX Crew. Преобразяването започва за дома на Юлиан Николов. Той е на 26 и става кранист по неволя, след като остава без работа преди една година. Тежка контузия му пречи да се занимава с любимите бодибилдинг и масажи. Реших да направя една промяна на ново. Срещнах страшен човек, с който станахме двойка. С Юлиан се запознахме на един абитюрентски бал. Последствие започнахме да си пишем в интернет. Доста бързо реших, че това е човек, с който искам да живея. Искаме да започнем наново, да се отделим както тя, така и аз от родителите си, да живеем заедно. Баба ми каза, имам апартамент на края на София, ти избираш. И аз захвърлих всичко, станах, тръгнах и дойдох тук. Беше окаян. Беше пълна дупка, всичко беше разхвърлено, нямаше нищо. Не приличаше на жилище за живеене. Въпреки че в момента все още съм в ремонт, все още го правя, с каквото мога малко по малко, го градя. Доста трудно успяваме да се справим. Лишаваме се от много неща, които искаме да направим заедно, за да може да си направим жилището както ни харесва. Нашето взаимно решение е да променим кухнята. Предизвикателството пред интериорният дизайнер на OLX Crew този път е малкото пространство. Мисията на Йордан в преобразяването започва. Това е мястото, което искаме да променим. Кухнята, най-важното място за нас. Тук повечето време ни минава тук в готвене. Както виждаш, тясно ми е. Да. Трудно се побирам. Какви са ти идеите? Какво мислиш да направим? Това е много сложен казус, принципно, защото в сайт като OLX се предлагат неща, които реално трябва да се закупат и съществуват и съответно трябва да намерим нещо, което да пасне по вашите размери. Така, цветово. Да запазим тази гама или примерно да сменим шкафовете да бъдат в череша, в дъб, да речем нещо по-тъмно, да бъде портокаловия цвят, да си го запазим. Харесва ти си го? Да. Остава? Да. Добре. Ако искате да отидем да видим това, което съм подбрал. Хайде. Почнем с тази първо. Цвета е супер. Хубавия цвета, но малко няма да ни отива на стените. Може да предвидисате. Да. Това е най-лесното. Има малко проблем, че при вас са водите на стената, а този смесител е от плота, което ще трябва да се преправи. Евентуално ще го преправим. Другия вариант е този, който ни е малко, тук малко няма размери, влизаме в бюджета. Понеже кухненските шкафове обикновено са на модули на 60 или на 45 или на 30 през 15 см кратно. Прецених, че е около 3 метра, така че тя не е прекалено голяма за да влезе, но ако последните два шкафа не се ползват, ще бъде тъмън. Ще ни стане тъмън. Другото е това. Мисля, че е доста добра цената и мисля, че може да си позволиме да, ако я вземеме, да останат шкафове, които да не използваме, които даже може да се продадат в последствие. И това е другото, което съм харесал. И във вашия случай пак ще трябва най-вероятно да се преместят водите, но този път малко. То се вижда, че те са 4 шкафа и се вижда, че са по 60, така че тази кухня е на 100% 2,40 и само хладилника трябва да провериме дали може да дойде във ъгъла, дали имате контакт. Ако искате да отидем да видим, да премериме. Да, хайде. Да видим докъде е 2,40. Точно до тук сме 2,40. Супер. А вашата форма е 48, което значи, че тя ще дойде малко натам. И малко ме притеснява входа да не запуши. И мен малко ме притеснява входа, че няма да може да се мине. И трябва в хладилника да мине от тая страна. Евентуално в ъгъла да влезе. Да, това е говориш за силата евентуално. Тя е по-голяма и там ще може много повече да има материал, с който да се работи. То е ясно, че ще отпаднат много шкафове от нея, но понеже сме застраховани, че това, с което разполагаме, ще може да го натъманиме тук. Да, тъмън да влезе. Да. Тя е единия вариант, червената вие също много я харесахте. Червената харесах също много. Тя е винено червена, аз принципно не обичам червени кухни, но тази е окей. Но пък при нея проблем е, че мивката е чак тук и трябва да се кърти, за да дойде тук. водите до там. Харесали сме 3 модела.
ще ги прозваниме и ще видим на коя ще се спреме. Мисля, и трите ли ви харесват? Да. И трите, да. Дай да видим какво точно се предлага надолу. За 200 лева да ти абсорбатор. Супер. Звъниме? Да. Искам да попитам за размерите на кухнята, която продавате в OLX BG. И доколко време евентуално можете да я пратите. Ясно. А размери? Може да ми кажете по-детайлно. И дали плотът се маха. Здравей, Андрей. Как Здрасти, си? Юли. Бивам ти. Дойдохте тържа от мебелите. Чудесно. Ще ги видим. Да, хайде. По поръчка сме я правили преди 3 години някъде. Не ми се искаше да я продавам, но жената реши, че трябва да правим ремонт. И няма как да. Супер. Изглежда страшно запазена, по-хубава дори от на снимките. Цената е 500 лева само за кухнята, само мебелите, а другите неща са както е в обялата. Аспиратора и котлончето са по 100 лева, 700 и 300 лева фурната. Общо 1000 лева, Да. стиснем ръцете. Търговският експерт на OLX Крил Виктория този път няма да решава финансов проблем. Според нея обаче винаги има какво да се продаде, пък било то и в 35 квадрата. Старата печка вече е ненужна. Ето това е печката, която искаме да продадем. Много симпатична, позапазена е. Вие около Да. 300 няколко сте взели, предполагам, от магазина, нали? 320. Ток. Само на ток, да. Супер. Гаранционно. Да, мисля, че спокойно можем на около 200 лева и даже да бутнем малко под 200, да минем психологическата граница. Набитото око на Вики забелязва 2 лаптопа при наличие на настолен компютър. Прекрасна възможност за печалба. Принципно, като продаваме техника, важно е да се погледне марката, модела и да се отвори в интернет, да се изтеглят параметрите, в смисъл на копи-пейст, за Да. обявата да ги имате, нали, така подробно описани, колко инча и така нататък. Така, ето отваряме си, правим копи-пейст, ето така, нали, тази информация си я запазваме. И после влизаме в OLX, пишем модела, нали, на това, което търсим, за да видим на какви цени вървят. И виждаме, че те вървят на цени от 160 лева до към 450. И че последно нови са били към 599, предполагам, че Не. там някъде сте го купили. И си пускаме новата обява. Целта трябва да направим хубави детайлни снимки, да е добре осветен, отворен, затворен, на дъното да се вижда модела. И така, той е действащ, нали, без забележки. Трябва да напишете и батерията, колко държи горе-долу. И така, пускаме по същия начин, действаме с малкия ноутбук. Тъмно е, в надежда 3 сме. Вали дъжд. Да видим как върви преобразяването при Юлиан, докато не ни преобрази някой нас. Бързо. Здравейте, заповядайте. Здравей, имаме ли преобразен апартамент и нова Чисто кухня? нова кухня. Здравей, заповядайте. седнете. Доволен ли си от резултата? Повече отколкото мога да предполагам. Как се справи? Беше малко трудно, имахме проблеми с ВИК-то, но като цяло се справихме и кухнята стана по-добра. Да видим резултата за една Хайде да го седмица, видим. какво се е случило. Нова кухня. Да. Приятно е станало. Много добре се получи.
Казах ти, Данчо, че ще се случи да има червена кухня. Това е, ме плашат клиенти, които идват и казват, че примерно искат червена лакирана кухня. Мисля, че добре се е получило. По-добре от на снимките. Да, наистина е по-добре от на снимките. Имате любимия шкаф на домакинята, нова фурна за вграждане. Има и още шкафове. Да, керамичен котлон, отделно абсорбатори имаме вече. Вече сте се заредили. Всичко е догоре. Вие сте направо чудо някакво, как в това малко пространство 35 Успяхме да се поберем. квадратни метра, успяхте да поберете всичко и мечтите си. Да. И малко късмет. Да. Бих казал, че доста късмет извадих Да. с Solex. Преобразяването в дома на Юлиан и Биляна приключи. Време е за равносметка. Кухнята беше 500 лева. Човека се съгласи да ни даде керамичния плот, абсорбатор и вградената печка, която не искаше да се разделя с нея, за кроната само от 1000 лева и така успях да се вместя в бюджета. Абсолютно си на нула, с 1000 На нула, с 1000 лева. И като си продадеш нещата, успях. Значи, като продам печката, лаптопа, дрехите и останалите артикули, може би ще имам за една почивка. Стягай куфарите тогава, имаме щастлив край и тук. Олекс преобрази домът ми, благодаря ви много. Радваме се. И следващия път по-голям дом. Дано.